Лошо момче. Лошо момче с добро сърце. Винаги съм си бил някакъв такъв леко смахнат. То може и наистина нещо. Без базик да не съм добре, ама... Като виждаш София, мали сега забихме и слушаме такова ти... Зарежи. ЛБМ е съкратено от Whips, Bitches and Motocross. Здравейте, добре дошли в поредния подкаст. Ето го, Жулиен. Най-накрая. Ето го. Здрасти. Значи, първи въпрос към тебе директно. Ти колко плати на тия хора, където постоянно ме спамеха в сторитата ми? Николко не съм им плащал, само на един-двама човека им как там напишат. А иначе, между другото, ти като ми прати този скриншот и видях много хора, я ги познавам, където са писали без да знам. Аха, защото ми писаха сигурно 10-20 човека, някакво аз пускам, това е историята, защото вие не знаете. Пускам някакво стори за въпроси, примерно за подкаста. С Тити мислихме да снимаме, ще го снимаме. Някакъв подкаст, примерно въпроси от Инстаграм и подкаст за начинаещи мотористи. Очаквайте такъв подкаст. Пускам аз стори и отдолу. Покани Жулиан, покани Психо 33, покани Психо 33, към какво става, човек? Пускам следващо стори. Покани го, така. И да, накрая пуснах стори за въпроси към Жулиан. Ще има и въпроси от Инстаграм, каквито са такива. Преди да продължим нататък, имам още един въпрос. Какво значи WBM Group? WBM Group е наша... нещо като отбор с едни мои приятели, което не е точно отбор все още, но нещо като компания от наши приятели, които караме. И всъщност ЛБМ е съкратено от Whips, Bitches and Motocross. Аха, Whips, твой да, любимо? Да. Аха, ясно. Ти да, си лошото момче на мотокрос, демек. Ми има нещо. Та има уипове, мацки и мотокрос. Да, да. Значи ти си... Ко повече му трябва, човек? Да, ти си... Сериозна приятелка? На... Нямам сериозна приятелка. Е, бича си, човек. В смисъл, той си... Приятел, а за това трябва да, да си попитам официално. Буквално си отговаря на WBM. Такива приятелки не. Това си е буквално, аз сигурно и вие сте гледали такива някакви, има филми такива, които са тип лошите момчета с мотокроса, правят уипове, свалят маски и си музика. Точното въплъщение на яка това нещо. Музика, да. Чакай малко, ти каза, че караш само мотокроса. Да, само мотокрос карам. Как забивате мацки в центъра? Да, бе, как забиваш мацки? Това е много гадост. Някак, аз честно ви кажа, мотора си буквално нито един път в моя живота карам от над 15 години, не съм го карал никъде другаде, освен на трасе. Даже не съм ходил е така на разходка в гората, да еда да се разхода, не. Или нито пък по асфалт. Само на писта. Само на трасе, да. Само и само уипове. Само големи уипове и големи скокове, маяци и бичес. Добре, как пащаш мацките тогава с този мотор? Аз знам, вози си го на ребъркет и те гледат мотор и с кефт. Еми, и това го има, и това го има. Това верно го има. Като малко отивам на тренировки, баща ми идва да ме вземе от училище за тренировка и такъв с колата и ремаркета пред даскало и всички ме гледат. Ага. Значи... Ама е, че най-вече от състезания, клипчета, тренировки. От Инстаграм? Много, да, много години в спорта и на много места вече много хора ме знаят. И... От Инстаграма ги цъкаш мацките? И там навсякъде като цяло. Така, сега, вървя продължим нататък, защото подкастът явно ще е интересен. Така се заформя. Да споделим нашите партньори, без които този подкаст няма да съществуват. И даже си с тениска на и от нашите партньори. Да, с Linson Moto. Да, Linson Moto, Маков, Golfer Brakes, Polysport Plastics и... Има така, неща за мотокрос става, да, така да, да. Ето това са... Със сигурност маняци... Ей, какво стана? Чакай. Код Психо 10 за минус 10% намаление. Маняци взете и поръчвайте или съм мото най-маняшкия сайт. Ти да не си на процент. Не знам ясно какво съм като цяло. Не знам ясно. Защото има и друг промокод. Тук сега ще си биваме промокодовете. CHT10. И Хела 10. Хела 10. Има ли Хела 10? Естествено, че има Хела. Има на сега. Ей, Зедник, как така бе? Мога да пробвате с 15. Шега е. Ма не пречи я пробват. Дали ще ползвате CHT 10 или... как е това? Психо 10. Това е по-сложно, много по-лесно. Да, това е с 2-3 буквички. Да, та, ето това е... Всъщност ли са мото, имат мото екипировка, мотокрос ендуро екипировка, имат мотокрос очила, мотокрос протектори, ръкавици, мотокрос екипировка, всичко имат. Всичко имат и освен това, аксесуари. Помагат на мотоспорта. Точно така. Да. За важно което е, че помагаха на спорта. Да, да. Много уважаваме. Браво. Ако има повече хора като тях, и спорта ни ще е на по-добро ниво.
на много по-добро ниво трябва да има много повече такива. Ай, те са готини и си заслужава да ги рекламира човек. Да, да, защото... и ти сподели за втория. Втория? Да. Бар. Бар. Дал. Ай, ти спраш по-добре от мене. Да. Ето го, Бардал. В Бардал може да намерите всякакви греси, смазки, антифризи, добавки, масла за мотори и за автомобили. Имат и за индустрия, между другото. Имат и за индустрия. Моткрос, за офроуд. Греси, добавки, почистващи материал. Да, имат. Я, видиш. Само не знам как ги разделя. Ето, по... тук... четиритактови, двутактови, примерно. Има доста. Mm-hmm. Това са за двутактови, са за четиритактови и имат още повече. Имат и офроуд серии. Имат и офроуд серии, да. И скутериджийски. Абе, имат доста масла. Човек, гамата е много сериозна, много добре подготвена. Имат и много високо ниво масла. Пълно е с масла. Имат и големи туби, май такива. Не, големи туби нямат. Нямат? Това не са. Много малко има 4. Това са металните консерви, просто са супер луксозни. Ти е жал да ги пробиеш. Те са мега луксозни. Ето, когато имаме едно масълце, XT4S. Uh-huh. Това е като XT60, само че е с доста повече добавки, отзад може да видиш. Uh-huh. Всички добавки, които са вътре, полар, фюлерин и други. А, защо не съм СЕС? Еми... до година. Може и с 4R. До година. Добре. Аз вече съм си с моята тениска, не съм с тениската на Тити, защото ми е много голяма. Той нещо ме е преценил грешно и ми е взел 4 пъти хиксел тениска. Не, само 2 пъти хиксел, просто нещо си измършавял. На тебе е добре, ти седи това лого, то моето лого е отишло под мишницата, където сложа тази тениска. Да, трябва ми вземе по-малка тениска и ще съм и аз с такава тениска. Така, да започнем сега с тебе. Как започна с моторите? Откъде дойде? Смисъл... откъде си? Да, е подред. Да, откъде си? Еми, от Светибла съм. Охо, Морско чадо. И карам мотори от 3 годишен. По състезания ходя от 7 годишен. Мисля да пропуснем въпроса дали са го подкрепали. Техните семейството. Ваш да карат ли? Да, ами, дядо ми е карал на времето. Обаче не, че... карал е така любителски. И по улиците това нова. Баща обаче не е дал на баща ми да е състезател и така нататък. И баща ми, имам и по-голям брат, който също е бил сериозен състезател, шампион на България за 2007, по-голям брат, той е доста по-голям от мен. И аз... пак по мотокрос? Да, по мотокрос, само мотокрос. И той, когато караше, нали, в неговите най-силни години, аз тогава бях още малък. И само е така, обикалях из парка с 50, едно PV 50 кубика моторче, такова малко. И вече пораснах, почнах по състезания, вече почнах и позиции, и така нататък, резултати, състезания навънка. И така до ден днешен не се спираме. Много контузии, много пари, много всичко. Това съм чувал, че в мотокроса контузиите са... много контузии, да. Саша, ще кажеш и за контузиите. Мен ме търсува, добре, вашите са те подкрепали, рано те сте бутали в този спорт от малък. Да, още преди да се родя, вече съм имал мотор, всичко, само е трябвало да порасна и... Мисля, да кажем, че баща ти примерно искал да бъде създател, ама не е могъл да си изпълни тази мечта и е изпълнил чрез теб и брат. Брат, да. И в момента ми е малък племенник на брат ми, сина му, който и той в момента кара в 65 кубика. Демек цялото семейство да, се стърнали по този път и така ще ви продължават. Да, и само мотокрос и WBM. Живота е мотокрос. WBM, това е. Ясно. Добре, в смисъл ти директно са решили да те пуснат да се създаваш? Еми... то там аз май не знам, по друг начин мога още си модни тренировки. Трагни няма. Кой клас почна да се... кой клас начало? 65 почна. В момента има и 50 кубика клас. Състезанията, тогава нямаш и бях в 65, най-малкият състезател на 6 години, още не мога да стъпвам. Той е 65, отзади вилката е свалена, да мога да стъпвам, той мотора буквално е супер нисък. И състезание така обикалям последен, после минават малко години и вече малко се изкачвам в класацията напред. Това са 65 кубиков. Да. А имаш ли треньор? Кой ти тренираше? Баща ти или... реално така треньор никога не съм имал. Винаги съм си бил, освен с нашите, с никой друг. Така сега
обяснявали са ми, нали така, основните неща на мотокроса, стойката, основните работи, които са. Обаче, примерно, вече по-работи в мотокроса, деца са по-занапредналите, сам съм си ги... Гледал си и си крал. Да, буквално. От други буквално, хора, как карат. Съм правил, да. А вече имал съм тренер, който, нали, ме подготвя да съм издържлив достатъчно, да... защото състезанието са физическа двама... Физическа подготовка. Да, там ви е кондиционен тренер. В момента имам много сериозен кондиционен тренер. Провеждаме много сериозни тренировки, много ми помага човека и тренирам здраво. Да, това ми е тренера. Не, нямам тренер, който да ми показва как да карам или кое как да правя, да завивам или... Mm-hmm. Имам тренер, който ме вкарва във форма, да съм издържлив. Това ли е най-важното в мотокрос? Ми, вече като си на по-голямо ниво, това е над 50% от състезанието. Ти може да си много бърз, прямо за една обиколка, може да си много бърз, обаче не издържаш 30 минути плюс 2. Като... 30 минути ли е един ман? Защото да видя малко минути, в да. Мотокрос, защото аз не съм наясно. Аз също не разбирам нито да. От моторите, нито да. От да, я да започваме с състезанията първо. Аре, също да започваме от моторите. Или, аре, то микс. Какви са косовете сега в момента? 65-50 каза, че сега вече 50, има клас. 65-85, 250-450. Те ограничени са в години, примерно? Да, да. 65 са до 7 до 12, 85 са от 12 до 15, мисля, че или 14. После има такъв един междинен клас 125, който... Различно е. Някои от 75 просто се качват 250, други влизат в 125. Там е от 15 до 16-17. За малко се минава. Но пътя е това. Почваш с 65 да, и минаваш през различни косове, да, 85, да. 125 евентуално. После 250 и 450. Това е макса. Да, точно така. Има ли хора, които директно от 85 минават на 450 или няма такава възможност? Не. Или зависи? Не. И освен това и самия спорт е такъв, че ако не си почнал от малък, вече да кажем примерно на 15-16 години, решаваш, че искаш да ставаш състезател в мотокрос. Да. И купуваш си мотор, почваш да тренираш и така нататък. Шанса е почти никакъв да пробиеш, да имаш някакви резултати и класации. Този спорт е такъв, че трябва от малък да си минал през всички класове. Искаш да кажа, че сега дори да много да се нахъсам. Много да се нахъсам. Спукна ти работа. Ма много да се нахъсам и да искаме сега да взема една 450, чисто нова. Да топа на топа, да върви. Ще взема от Мартин. Да върви на Букук. Да, Ямаха последно. Да я върви на Букук. Аз аз като се кача, аз качих на такъв мотор и се насрах. Това видеото ми имах локал. Качвам се нагоре и викам майко. Пускам се на да си към майко и така. Що аз знаеш каква гад си дава на магистралата? И някакви 65 такива моторчета малки при Мартин, къде тренират, ме заминават, скачат и аз поста. Искаш да кажа, че нямам шанс, така ли? Не... Дори и мега много се нахъсвам. Да, да. Много трудно, човек. Много, много трудно. Кое е трудно? Психически, физически, кое ще ми е трудно? Да се срастеш с мотора. Самото нещо да го научиш как се прави всичко. Мотокрос е много странно нещо. Мъж, коловози, дубки, така минаваш вънка, някъде отвътре. В пистата, например, траекторията е горе-долу, отваряш, затваряш. Обаче в мотокроса скокове, примерно на кацането имаш коловози, трябва да каснеш в коловозите, ако ти опрат краката, пръкват ти от степенките, накосвам се такъв да... Но е лесно да сбъркаш и да направиш някаква грешка и си 6 месеца в гипсово корито. Добре, това до някъде да кажем, че може да би ще ме възпре така да знам цялата газ, то си ме възпира като се кача. То, ако не я даваш, не ста. То си ми дава респект. Да, така е, знам, че зависи не става. Зависи трасето какво е. Равно без коци. Аз ходих и карах това трасе, което ти сега ходиш и тренираш тук на Перник. Да. Там се насрах на изкачването и на спускането. Особено първото спускане има една тераска така, дето фърля малко по-височко. Ми не знам, аз там не съм скачал, защото да, ти ги минаваш така. Аз за първи път скачах на крос, мисля, че изкрос тогава и Мартин ми вика, вземи и карай. И аз такъв, добре, взимам и карам по писти, такъв тръгва нагоре и викам, майко, тук някакви хора летат с 60 и скачат това нещо и летат и после се презмят. Аз викам, да, добре, окей, това не е за мене, но ако много се нахъсам,
Сега не говорим за професионално ниво, да хора да карам и състезавам, но... Е, ще си подкараш и ще си държиш там някакво, нали, нормално, ще си караш така... Ще мога да правя уипове, лесни ли са? Но реално уипа е толкова лесен, че чак е сложен, разбираш. So, трябва... Защото да... това в мотокроса е нещо, което супер много ме кефи, уипа. В смисъл да го гледаш, да го гледаш е много як. В смисъл много е красиво, особено някакъв уип, защото ни гледам там в Инстаграм, пратени уипове, след това се пускат, нали, падат надолу, да, почва да го държат напред на гума, изглежда мега красиво и изглежда, сега не бих казал, че изглежда лесно. Но изглежда... го правят да изглежда много лесно. Да, правят го да изглежда много лесно. А ами... също се сложно, много ли е сложно? За уипа да направиш хубав истински уип, какъвто аз искам да направя. Е, ти трябва много хубав скок с много голямо изитане, да е такова остро, да фърля много нагоре и да е дълъг скок. А в България нямаме такива скокове. Нямаме такива скокове и много искам да скоча от рампа иначе и да фърля истински уип. Като тия клипчета е ги гледаш с карта, радете нагоре. Е, такъв уип. Обаче в България малко скокови са ни малки и с което разполагаме. Добре, а имаш ли афинитет и такъв интерес да правиш нещо подобно на това, което се прави в зала Арена Армеец? Такъв тип спорт. Найта за джъмс, фристайл. Да, нещо от този сорт. Ами сега точно с един много, много мой човек, много мой приятел, който е в Лъбъма тим. И той има рампа в тях и мислим да правим нещо такова. Мислим да правим... Мисля, съм един от първите, даже първия в България, който прави задно салто с мотор. Ама това малки тренировки, ще го видим това времето. Аз съм гледал, имаше някакво събитие, не помня какво събитие беше, автомото събитие, на язовира до... Ай, забравих го. На околовръсното. При... Бузоровник, нещо. Не, от другата страна. Как се кажеш, топ въртове? Не, от другата страна. И това са двете страни. Цариградско вдясно. Аха. Към много искане. Не бе, Цариградско вдясно, като влизаш в София, отдясно. А, като влизаш? Да. Ми там е Богоров. Не бе. Като влизаш в София, мали сега забихме и ще сложим това. Зарежик. Да, зарежик. Но там т.е. види имаше рампа. На Казичене. А, на Казичене. Добре. Да. Казичене. На Казичене бях сложили една рампа и летяха... Има и малко суперкрос трасенци там. Да, има едно малко суперкрос трасенци. Имаше една рампа преди години и някакви хора там летяха от тази рампа и аз бях така и викам, това е мега. Искам, яко, да, искам да го правя аз. Обаче за това трябва доста кара. Между другото, при някой ден ходи да видя тази рампа дали е там. Там е. Май и още. Нямаше рампата, обаче видях го и трасенците, той е такова суперкрос. Има попивката, има падане. Да, видях я попивката. Ма то тази рампа доскоро беше там. Ме и аз така знам, но я нямаше като ти го. Може би я сваля тия место. Да, и съдно бях надъхал да скачам там. Там ако я да скачам човек... Тая рампа там съм виждал, скачаха хора. Имаше първо, тая рампа я бяха преместили вътре, може би тя си е тяхния место вътре. Може би... има някакво събитие, правят за BMX-ове и скачат BMX-овете. Ага. И скачат на такова меко попивка. Да, да, Airbag. Да, на Airbag скачат. И ми е много мерак да пром и да видя, но някога, може и да ни се случи това. Та, имаш интерес да се учиш към това нещо и има ли къде да го правиш? Имам някакъв интерес. Реално ти трябва такъв бек. Да, имам някакъв интерес. Сега с това моят приятел мислим да... Като за начало мислим да си направим такъв трап, като басейн, който е пълен с донапрени такива. Да, както го правят в повечето места. Да си фърляме някакви неща и мисля, нали, да ти кажа да пробвам да направя задно салото с мотора. Ма това ще го видим, това ще го видим. Трябва да първо трап. След задното, после следва предно салото и после почва първо ще видим, ще видим, не знам. Ама е, че да, имам интерес и тия работи, ако се развият вече в далечен план, в дълъг план, може да измисли някой, не знам, като нещо като евент, нещо като моткрос с шоу такова. Моткрос, суперкрос, фристайл. Ами това в чужбина си е доста популярно, да, хората си го правят на шоу. Това е нещо, искам да го направим тук и... Нитро Съркъс, те го правят. Да, Нитро Съркъс, Травис Пастрана, бащата на тия работи. Да. А защо? Защо Псайхо? Психо? Откъде идва? От прическата? Не. Да, знам, от малък съм някакъв много шантов маняк, такъв правя някакви... Скачам, прескачам някакви работи, карам мотора, някакъв правя чупки. Все някакви го работи в училище правят били. Даже един път ме изгониха от училище. Що толкова си правил с мотора? А, с мотора не, заради други били. И винаги съм си бил такъв...
лошо момче. Лошо момче с добро сърце. Ама да, е, оттам идва. Винаги съм си бил някакъв такъв леко смахнат. То може и наистина нещо, без базик да не съм добре, ама ще видим с времето, трябва да отида на някой доктор. А, леде, ще ти намерят нещо. Ще да, намерят това е сигурно, и много е страх, аз за това не искам да ходя. Те такива чакат. Да, това време да я ходя. Аз имам въпрос. Аз се радвам, че съм така, ще съм буден. Добре, съм буден. Можеш ли ти да научиш някой да скача? Ами, за да науча някой да скача, трябва... Да речем да му помогнеш да скача по-добре. Ако той самия има желание и такъв... Виждам, че наистина го иска това нещо, развиваш, че го иска, а не... Бих се хванал да му помогна, със сигурност. Може да измислиме някоя... Ти ли искаш да се научиш да го ипваш? Не, обаче имаме състезател в супермотото, който е много-много бърз на пистовата част. Обаче на коците му е много трудно. Мисъл, прогресна за 2 години, доста. Имате състезател в супермото? Естествено, че имаме. Минато година стана трети. А. Цеци. И му е много трудно по скоците. В смисъл, страшно много го морят. То само на Плевен има скоци. Да. И се чуда как, къде, по какъв начин да го накараме да се отпусне и да скача. Трябва да се видим, ще измислим нещо. Ще кара ли и колос? Ами, беше си взял едно моторче, ама мотото си го влече, и... но там кара. Смятай, пистовата част е фурия. Добре, ти сега караш 450 4 такта. Да. Това е най-големия клас. Най-големия клас. Кралския е, клас. MX1. Да, MX1. MX2, какво беше? 250? MX2, 250. Там пак са... Не, 4 тактов. Да, там пак са мъже, пак са много добри. Обаче там е... 250 кубикова. В мотокроса 250, 450. 450-то върви повече и такова. Обаче пак е тежък, изморята, тромав е. А 250-то върви... Достатъчно, ама... Достатъчно върви, горе-долу колкото 450, обаче е лекичък и пъргав такъв, не те изморява. А моя, специално моята Ямаха, дето аз се карам си, жив копач. Колко тежи това нещо? Планета. Иж планета и... Много тренирам, много ме изморява. Каква Ямаха караш всъщност? Ямаха 450 YZF. Коя година? 2021. Колко тежи това нещо? Ме, колко 120 кг. А ти колко кило си? 70. Да. Защото мен това няма избони. Нали, много дърпа човек. Много дърпа. Нали, и... Много е силно това. Не за ни от заводите това нещо. Много да дърпа и се изправя на една гума. Постоянно ти го сваляш, той се издига и изправя. Да, много е силно аз на Мартин. Дърпа и ти постоянно си такъв сема си на набирнка, разбираш. Знам, това да. Нещо, дърпа, знам за какво говориш. Аз сега даже Мартин ме покани, вика ела, ела, пак ще го дам да караш. Значи след като покарах там по това кросовото трасе, вика, нали, видяхме, разбрахме, че нищо не става от мене. И вика, тук има едно трасе за децата отгоре, което е равно, знаеш го. Усморка има някаква има. Да, е там има, колко е равно. Да, няма скоция. Да, вика, ходи там, там вика така почти изкефиш, там наистина така по-после поупуснах и му дава газ, гъщи си така по завоите, това човек нещо е, то е зверска сила. Това искаше да му убие всяка една секунда. Точно, то мета да. Наляво, надясно, ти се бориш за живота си всяка една секунда. Точно, то дърпа, да. Бута, ти скача върху него, подскачаш, държи се. Точно. Общо, ето ти си фанал за нещо и просто се бориш да оцелееш. Точно, така, такова точно, беше моето усещане. Така е ли? Особено, ако е сухо. Спорта е така. И особено, ако е сухо. Да, беше сухо. И много лесно стават грешките, човек. И... Много лесно. Не извън от завоя, точно е така, както при вас приписата. Тръгвате заедницата и опита обръща на обратно и не мога да намеря. Хай сайче. И не мога да намеря. Ма това изтрелва по-стабилно, така ли? Ми, имал съм тежки нокаути по този начин. Няколко гаси си ток. Да, и се събуждам се 2-3 часа вкъщи гол и не знам какво става с мен и защо съм е така. И викам, ага. Бах, у майката викам, тате, какво става, нали, защо, какво ми има? И ми бяхме днеска на тренировка и ти падна много лошо. Аз викам, ах, тъй ли е, с нищо не знам, нищо не помня. И разкажи, ти всъщност в момента държиш, миналата година си бил шампион в клас... Точно така, MX1 да. На BMW Източна Европа. Ами миналия сезон си беше доста кръгове, имаше на доста места ходихме, в Босна, в Румъния 2 пъти, в Турция 2 пъти, в Гърция веднъж. И на всеки къде имаше първо, второ, трето място? Ми да, имах доста първи места, имах и няколко втори. И така си завърши сезона, приключи
и остана още едно състезание, което вече приключи източноевропейския шампионат и остана само последния кръг от нашия шампионат. Републикански. Остана един кръг последния в Айтос. И това е последно състезание за годината и на събота на квалификацията на един скок имаше една бала така, те са, може да си ги виждам, ни жълти тим България, деца по състезание. Точно на езитението една така бала ми се закачи кръка и наскока ми фъркнаха двата крака във въздуха и тежък нокаут, мотори, хора, линейки и така приключи моят сезон. Ама успях да си стана шампион, да. Обаче българския изпусна точките. Да. Добре, разкажи за някое тежко падане. Най-тежко ти падане. Кое е било най-тежко ти падане? Най-тежкото ми падане в живота беше 2017 година в Севлиево. В Севлиево с... Има една тройка в спускане. То тогава беше тройка в надолнище. Тройка означава излитане, тук имаш още една гърбица и имаш трета и ти излиташ и кацаш на третата. Това е тройка, сети се? Да. И а ти му кацаш на първата и на втората, но да. Кацаш на трета, защото да, излиташ повече скорост. Точно, аз го прескачам целия скок. И в една тройка в спускане, братле, с още един друг състезател. В завоя нещо закачихме моята предна гума за неговата степенка, мисля, че беше, не помня и аз. И де факто моят мотор се беше закачил за неговия мотор и той ме влачи, аз нямам никакъв контрол. Той е предната ми гума, тя е във въздуха и той ме дърпа и вече тръгваме право да скачаме тази тройката надолу. И той е на пълна газ, аз съм закачен, моят мотор е закачен за неговия мотор, той не знае, нали, сме на пълна газ надолу и двамата червени флагове, прекратяване на стезания и всяки такива луди работи. А какво ти беше? Какво имаше като травма? Тогава имах счупено рамо и счупена ключица и... Да, това беше. Тежка контузия си беше. А мотор? И комоциум също. Всяка така за мотор се сетих. Три дена преди това стезание ми купиха нов мотор 125 2018 година. Чисто нов, най-новия модел. И си три дена става това падане и мотора. Да не ти казвам на какво прилича, човек. Е, добре, толкова ли се е душат? Предната джанта беше толкова скрива, че като го буташ мотора и опира в куловете, брале. А мотора освен джанти и кормило и такива неща, това ли страда най-много при ми, моторите? Калници и... Те пластмасата не ги бреме, те са... Кормила, ръчки... Зависи някакъв път, даже веднъж се беше случило да скъсам рамка. Мотора ми беше на две предни стезания, то на две части. Тук е това при преземяване? Да, и това беше много отдавна, още бях в 85. Да, значи най-тежко чупване при мотора е да скъсаш рамка при кросс мотор. Да, това е почти невъзможно. Това как се получи? Защото кофти не, го преземи? Не знам как се получи. Не. От много бой. Да, от много бой, наистина. Просто му дойде времето. Не, че точно тогава кацнах лошо или нещо. А добре, при мотокроса, какви са елементите, които имаш в едно състезание? Смисъл, разбрахме, че аз не знаех, че е 30 минути, плюс 2 минути допълнително време. Плюс 2 обиколки. А плюс 2 обиколки. Което е една обиколка е около 2 минути. Значи, зависи от пистата, да. Да. Но 30 минути се кара, толкова е манша. Да, 30 минути. И това е... без значение колко обиколки сте завъртяли, да. И още 2 обиколки. Да, да. Значи, това е яко. Точно. Хитостта 30 минути. 30 минути бой. Показва табела 2 обиколки, една обиколка и финал. Ясно. Добре, там не се ли случва да се затваряте, примерно, о, колко, две, три, има ли червени флагове пак? Случва се и затова направо много се ядосвам някой път. Примерно аз съм в много голяма битка с някой, гума в гума сме цял манш, вече 25-та минута, аз съм дроп, едва му гледам. И някой ми е на газа и мръсна битка и случва такива, къде ги затваряме. Вече с една обиколка, две обиколки и те ме забавят. И този дед ми отзади се е случил или да ме изпревари, или да ме настигне още повече и да ме забавят. И аз полудявам, разбираш. Мисля, има го и в това в играта, че трябва да изпреварвате някой от по-бавни, да те бават и пречат прием на трасето. Вие видите с много повече скорост. Те за 34-5 минути... Аз съм ходил на мотокрос, не са виждал как затварят много. Мисля, първите 5-10 човека затварят последните. Ама те сигурно ги затварят по някои обиколки. Особено аз. И още някой човек, където се движим първи, втори и трети, ги затваряме. С по 2-3 обиколки. Има някой дец по повече, да. Случвало се, например, тази година на състезанието в Козар Белене. Затворихме
четвъртия. Втория и третия бяха малко по-напред. Буквално... Затворихте четвъртия в състезанието? Да, да. Аз и той, който беше втори, сме първи и втори. Колко бъл бърз. Аз и той, който беше втори, сме, нали, двамата сме първи и втори. И от третия, четвъртия и петия бяха много назад. Смисъл... Затворих четвъртия. Много, много време няма, самото всичко кара в един клас, нали? Всички те карат в един клас, без значение от времето. Да, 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 караме. А има си един клас. Трябва да кажем, има и клас синьор май. За... Синьор там е за пенсиите. Е, трябва респект към тях, защото те са много добри. Попиват си в събота вечер, начало ги малки, не могат да спят хората. На другия ден стрезняват. Ама да, има някои деца си стари кучета от първите години. Мартин е карал в синьор и съм гледал какво прави. Той, да, той мисля, че последно караше в синьорите. Преди 2-3 години. Не, при повече. Преди, мисля, че 2015 или нещо такова. Той след това ще имаш някаква контузия и остана само тренер. Да. Смолял, той е добър. Добре, защо тогава са толкова големи машовете по 30 минути плюс тия две обликовки? Са по-къси, няма да се получава. Такъв стандарт навсякъде, не? Защото да. Ти реално, ако на писата могат да ти развеят флаг и да пропуснеш, ти ако си на скока, идваш някаква по-висока скорост, мога да го събереш във въздуха при приземяването. И да му скочиш направо на главата. Да, точно. Това, това се е случвало, сигурно. Не ми се струва. Да. Така е. Аз съм гледал такива неща, човек. Да, но не... не мога да го избегнеш. Не мога да избегнеш. Е, трябва... Пак си има флагове, сигнализира ти. Има си всичко, да. Жълт флаг, син флаг, синя флаг е като застигат. Да, да, те също, като са по-баби, ти, реално ти като настигаш ти човек отзад, ти трябва да ги пазиш, ти трябва да се образяваш. Аз трябва да ги пазя, да. Аз трябва да си мисля как ще ги минавам. Те трябва да върнат. И те да трябва да си карат. Те трябва да върнат, ама някой път те си в някаква битка по тях, помежду си си и, и те си карат, развиеш, те са и те като мен изморени, не могат да гледат и аз ги настигам и те ма бавят без да такова, без да, не нарочно, обаче без искате бавят. Аз се поводявам, развиеш направо. Много се ядосвам. Добре, а ти като кажеш, кое е по-лесно за каране, в као или в носок? О, в као избягвам аз. Као не обичам шо много. Защото съм бил на едно състезание в Луковит, беше страшна као. О, ти си бил там 2008-2009, нещо такова. Да, беше страшна као. Аз съм као, сигурно, в 65. Аз даже май знам за кое състезание говориш. Ми бях, то даже някъде май го има и в канала, може би го няма в канала. Карах Мод едно, Спорт Екстра го има. Дидо гледам Мартин, той даже не беше, той беше... Той беше... Учит, не караше. Но да, в Луковит отляво на пътя. Да. На страшна као беше. Отвратително. Калифицациите не ги обичам много. Сега има някои, дето ще кажат, ей, нямам търпение да завали, много искам да е кално и така нататък. Аз не искам да е кално. Обичам, не искам и да е сухо, искам да е полято и да си е идеално както трябва да е. Не да е кал до ушите, както на последното състезание, което беше, беше нещо страшно. А и на, кал... на Самоков съм бил на много кал. На едно състезание беше отвратително на кал. Всичко беше мазал. Добре, в кал как се правите с гледането? Целият стаж кал. Имаш ми... плаки на визиора и... Флипери ние му казваме, не знам при вас как е. Или рол-оф система, това е... това е вече като вали. Като вали е много тежка кал. И тук имаш две като ролки, една лента, която минава и ти дърпаш тук едно... Като въженци ти го дърпаш, то се прибира и тя лентата ти се изчиства. Обаче избягвам да ги слагам тия. Тя се изчиства много пъти мога правиш това. Да, да, много пъти може да си го дърпаш. Ама... Да, те са ни като ленти стари на апарат с такива. Да, е така си да. Дърпи, е така точно, да. Аха, аз мисля аз... еднократни. Не, не, не са. А това е някаква система, която дърпаш то чисти, после дърпаш другото и пак чисти. Да, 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 точно така. Ама по принцип съм си с флиперчета и си ги махам постоянно, така, так, так. Е ти колко мога да сложиш едно върху друго? И зависи, от някой път съм слагал много, 15-20. 20? Да, да, цял пакет. А как, отлепиш цял... едно с ръкавицата? Еми, като дърпнеш само едното, не трябва да ги фащаш всичките. Само един трябва да фащаш. Е, те са подредени едно след друго или? Ми... Те са много ешано. Пригъваш го и отковаш. Има, ако си малко по-такова, има вероятност да ги фанеш всичките и да ги фърлиш наведнъж всичките. Да, не, това питам. Смисъл, да. При положение, че ти нали състезаваш, даваш газ, гониш някакви... Еми вече това се случва по скоковите, скачаш някой скок, так. Докато скачаш... Да, в завоите няма как. В смисъл има как, ама не е хубаво. По-хубаво на скок. Так, добре, за вас си държи с двете ръце. Докато да. Скачаш, тогава го махаш. Това. Да. Интересно. Или по права, примерно имаш дълга права и ти си напълна газ и много бързо само така. Mm-hmm.
така. Да, защото ти неща са ми интересни, чето далече са от мен, не съм запознат това, затова питам. Сега си ми пада тук да ти задавам купища въпроси за моят въпрос. Аз мисля друго нещо. Защо каза преди малко за пистите? Значи ако, примерно, едно трасе за пистовото... Не, другия предвид. Ако за писта, за пистово каране на пистово мотоциклети, трябват доста пари за асфалт и за такива неща, при вас не е ли много по-лесно? Просто един трактор. Много е по-лесно, да. Обаче пак е много трудно. Ама да, при вас е нещо страшно просто. Да, в смисъл милионите са сериозни. При вас просто не обработваеме, ние имаме много смисъл. Техника агранна нямаме. Абсолютно. Какво той е проблема да си... мотор от магазина, колко е? 50, 60, че и повече хиляди. Да, да, и просто е 23 хиляди, 24. Моя мотор е 20 хиляди лева. Стоков от магазина, аз нямам нищо. Никакво, нищо нещо. Абсолютно нищо. Амортисьори? Абсолютно нищичко. Сериалка и газ? Ми, аз съм бедно момче, нямам такива работи. Ай, 20 хиляди, аз нямам 20 хиляди. 20 хиляди лева, обаче това ми бяха последните стинки на цялото ми семейство. Разбираш, и нямах мотор няколко месеца при това си да тренирам, блъскам, бягам в залата, това мова, ама нямам мотор, разбираш. И нашите двама с последните стинки ми взеха мотор и продължих да си тръгам. И от тогава мотора е много рядко обслужван и някакви такова, разбираш. Сега след малко ще говорим за обслужването на мотора, да. Колкото знаеш. А ти механик имаш ли? Кой ти прави мотора? По-големият брат работи по моят мотор и вече сега, ако трябва по-така сериозни ремонти, ги пращаме при някой, който прави мотори. Ама моя брат, по-голям брат, той е механик. Той седи с тебе и... Да, и имате тренер, ли си кемпер там като типичните имаме, неща за моткрос? Имаме малко кемперчи и си ходим. Weed bitches and моткрос forever, маняци, това е. Не ни ли носиш някакъв подарък, стикер? Още не съм направил, още не съм направил. Е, сега точно това на компютъра работя да правя стикерчета в обума. Добре, а така, да се върнем сега към... Да, да продължим към пистата. Кои са елементите, които има в едно моткрос трасе? Има скок? Трябва да има скок. Скокове има, прави участъци, завои, има изкачвания, спускания, има различни видове скокове. Има тия бабунките? Рулетки, рулетка има, да. Така ли се казва? Да, рулетка се казва. Това където е бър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 б
с колкове различни видове, трапец, двойка, тройка и много дубки и много коловози. Това е страшното най-вече. А завоя кое е, защото съм гледал, че някои го минават вътрешно, други минават външно. Реално като минеш външно си с по-голяма скорост, а като минеш вътрешно си с по-малко скорост. Обаче по-малко път минаваш, точно така. Кое е по-доброто? Зависи от има доста, територията, да, или... Има доста ситуации, в които външната пътека, в която минаваш повече път, е по-бързо отвътре. Обаче в по-голямата част от случаите вътре си е най-бързо. Вътре най-бързо? Да, прекия път, не, търсиш коловози. Сейфти така, може да се навира някой, може да затвори. При нас навиранията са много тежки, понеже... Те стават в последния момент. Да, вие в писта се движите там с много голяма скорост, леко се чукват и се подпират и обаче при нас са направо нещо страшно. Слак ти в ребрата. Яко ръгане. Яко ръгане, да. Яко ръгане и много хора много ги е страх от мен, аз да не им направя нещо такова. А ти да ни ме правиш? Да. Значи от тебе се плащат. Да, но... Мен не ме е страх от такива работи и много хора, например, по съдзание, например, някой съм влезнал леко в каплите, съм го изпреварил по-така агресивно, леко съм го бутнал. Леко в каплите. Да, малко по-агресивно съм го изпреварил и после идват след манша да ми реват, а ти защо така ме изпреварваш, ти лут ли си, ще се приби. Ма някакът не искаш да те бутат, не да и кара, в смисъл, какви са тия работи, това е мод крос, братле. Или ще ги бутнеш, или тебе ще бутнат някъде. Случва се, някой да си скочи някой на врата. Аз съм скачал на някой на врата. То не ще не мога да направиш, ти не го видиш. Приземяването ли? Да. И не е приятно? Никак. Никак не е приятно и дваната тежък нокаут. Да ти кажа сигурно, това отдолу е бил с по-тежък. Колко пъти си гасил тока с мотокрос? Доста пъти, което не е много добре. Глад съм се ударил много пъти. Имам сигурно 10 комоциума. А счупване? Счупване имам доста. Имам 9 пълни опойки. 9 пълни опойки? Да. Пълни. Пълни. Е, какво си чупил по тебе?
Добре, какво не си? Не, чакай. Рано съм чупил крак, чупил съм другия крак, глезен, с късени връзки на глезена, менискус съм късал на едно от коляно, носа съм се чупил, не знам дали казах. Китките, ръцете, пръстите на краката, много контузия, много. Как си чупиш много пръстите на краката, подяваш, като си избутуш толкова, който е до коляното? Ми, случвало се. Големия пръст на крака, 2014 година си го щупих. Ми беше... Как се чува това? Удърж го някак? Не мога ти кажа, аз. Тогава... Да, ма да като караш, закачаш нещо и удръж? Паднах и при падането нещо. А те са с новите каски, нали имат някакви, тия за мотокрос, някаква специална защита и не знам си какво. Имат някаква специална защита да не си гасиш тока, имат нещо като... Това го има само каската 6D. Тая каска я няма в България. Да, една, не това за врата. Една, има някаква специална система вътре, която вътре има един скът малки амортисьорчета. Да, нещо като амортисьорчета. Ми пас ли нещо такова? 6D. Нали ми пас се води това? Моля? Ми пас ли нещо такова? Не знам точно как му викат на английски. Ама да, хубаво е да имаш хубава каска. Те са нещо като малки амортисьорчета, които лобират още повече удара. Това само каската 6D, това само в Америка повече. 6D и 6D. И тук ги има, ама много рядко. Това е най-добрата каска, любимата ми каска и я сънувам от много време тая каска. Колко пари струва тази каска? 1700-800. Много яка. Ти дори не е толкова скъпа. Тя дори не е толкова скъпа. Вашите каски са много скъпи, бе. Скъпи са, да. Чай само тук да прехвърлим набързо, да кажем за мембрите да им благодарим и да кажем да не спират да станат мембри, защото първи ще гледат подкастите. Снимаме подкасти за напред. Другите и ще са напред с материал. Точно така, те ще са напред с материал, освен подкастите ще гледат и другите видеа, които са в моя канал и отделно. Ето тук, ако не знаете къде се намират подкастите, ето тук си има цяла категория подкаст и може си ги плейвате, си ги гледате. Така и отделно, ето тук, ако искате, аз съм се логнал, ето. Като натиснете този бутон Thanks, така може да ни подкрепите с колкото изберете 10, 15, 20, 50, 100, 500 лева, ако искате може да ни подкрепите. Е така да има за содичка и за някакви други неща. Ако просто решите, че съдържанието, което правим е полезно и ви харесва, може да ни подкрепите с този Thanks бутон. Пък вече ние можем да правим всичко. Мога купим някаква каска 6D, да не си гаси тока момчето. Точно така. Да. Че профил му ние ще продължаваме. Никъде му отговаря. Ще продължаваме. Колко път кажеш си гаси ток? Десетия. То май беше опасно, като гасиш доста пъти ток. От малък много пъти. Не е хубаво. Да, не е. Да, не е добре. Знам. Да. Той си има някакви следване, че не е много добре. Като ти гледам погледа, май си ти е резв. Да си гаси тока, ле. Иначе как ще кара? Това е част играта. Няма, те всички тия такива гении, някакви велики деца в историята са все някакви такива луди, не е добре. Все има някаква смахната така част в тях. Всеки един. Така. Добре, аз си мисля следното нещо. Ти каза, че нямаме много писти. Как стоят нещата с пистите в България? Имаме ли достатъчно трасета, имаме ли условия за подготовка? Навън как е? Ми, относно пистите мога да говоря много. Сега някои хора ще кажат, имаме много яки трасета. Аз бих казал, че нашите трасета въобще не са и въобще нищо, кой знае какво. Има добри трасета, обаче са много малко на брой. И откакто карам от вече над 15 години състезавам, нищо ново не съм видял в този спорт от тогава в България. Даже да не кажа, че тогава май беше по-добре. Имаше... Тая година шампионата ни е 7 кръга, човек. 7 кръга. Малко са. 3 кръга имахме сега и лятна почивка. Имаме още 4. Това никога не помня да се е случвало. Преди... Малко са, много са. Много са малко. Малко са, преди бяха повече. И имаше на повече места, повече градове, повече трасета имаше, които в момента вече ги няма. И относно подготовката, аз например цяла зима съм тренирал на две трасета, на Порой и на Айтос. Те са ми домашни трасета и само там карам. Всички други ходят навънка, карат, не спират по 5-6 пъти в седмицата, което никак не е малко, а само сълтен деля. Добре, и... какво се различават, примерно, хубавото трасе от лошо? Различават се на първо място по хубавата почва. Хубавата почва, това е нещо номер едно. Значи и калтар не трябва да е обикновено. Да, почвата е много важна.
примерно тук в България имаме сумати трасета, деца каманаци, трудни за обработване, примерно хората искат да го подготвят за тренировка, влезе машина в трасето, тя машината се щупи 10 пъти, не може да се направи, именно защото почвата не е каквато трябва. Друго нещо е елементи, големи елементи, трябват хубави завои, направени виражи големи, както трябва, с големи скокове. Трябва според мен България да се направи сега Севлиево, знаем го, той е, нали, най-доброто трасе в света. И ай, света не знам, а България е едно от най-добрите, да кажем. И знаем го Севлиево, в смисъл 30 години Севлиево, Севлиево, знаем го това Севлиево, няма нищо ново. Трябва да се направи поне още едно трасе, в смисъл голямо трасе за профита, за карачи. Не за... защото, примерно, тия деца по-слабите отиват на някакво по-голямо трасе и викат, а, не, тук е много опасно, ние не може да караме, ще се убием. Еми... да, е, това е разликата. Да, трябва да сме разделени. Тия деца не могат толкова много да карат, деца са любители или... ми, не са на такова ниво. При нас има формула и супер спорт. Еми, уж на разделят, ама има много недоволни. Има много недоволни. И мене това нещо ма дразни, защото аз съм примерно в момента на някакво ниво и на мен трасетата са ми детски, кажа ти кажа, не са ми нищо, да, кой знае това. Ако разделят професионалисти от аматьори, мисля, че ще помогне да доста по принцип, да, такава идея. Трябва да се направят трасета за карачи, защото в момента трасетата не са за всеки, да паснат за всеки, разбираш, така е направено. И това е една от другите неща, дето искам да направя, едно истинско мотокрос трасе в България, да докарам някакви добри карачи да карат на моето трасе и евентуално в бъдеще да се направят евенти, стезания, шампионати и така нататък и така нататък, да се отделим от Българската федерация по мотоциклетизъм, да направим, си направя моя ЛБМ, WBM федерация, да си правя мои състезания на моите трасета. Си правя каквото си искам. И как му остане това? Какво ти трябва? Ми... трябва ти няколко труби с кеш и не се знае дали ще стигнат. Кеша никой не стига. Това ми трябва, нищо друго не ми трябва. Ти нещо няма сигнал, човек. С телевизора. Добре, сега ще ти пусна сигнала. Ху! Аз не виждам какъв би бил проблема. Примерно... трябва това нещо се популяризира. Да го научат много хора и да се включат и те. Защото сега, примерно, аз имам някаква аудитория, някаква популярност това на вама, не е нищо кой знае какво. Трябва тия работа да достигат до повече хора и това ще помогне много. Ние се опитваме да правим това нещо. Да, точно, точно. Аз много се радвам. Такава ни е идеята, да, за трябва тия работи, да, тия работи трябва да достигат до много хора. Защото само някакви шматки стават известни и мен това много ма дразни. Направо поводявам. Няма, да няма да ги споменавам, защото... не бе, що спомени? Няма, подкаст, защото пак ги прави известни. Не бе, спомени ги, не, да стане скандал. Не, не, не. Кажи, добре, аз друго искам да питам. Каза шампион в BMW, каква би била... наградата? Не, наградата е, знаем. Следващото стъпало, примерно, къде би отишъл, има ли поле за изява? По-напред, по-навън, по-нагоре. Поле за изява има, обаче пак трябва да... шампионат, примерно? Шампионат, примерно, германски шампионат, ADAC или европейски. Най-добре европейски или направо световен. Обаче тук при нас в Европа нещата малко са... примерно някой отбор ти предлагат договор, те ти пращат, примерно, имейл. И ти трябва да заплатиш някаква сума и те те вземат. Разбираш, примерно, подписваш за една година. Караш една година и... евентуално през тази една година, ако направиш резултати и покажеш, нали, да забележат хора това нова, вече оттам нататък можеш да... и не можеш да вземат за... собствено бор да отидеш. Ей, можеш, ама трябва... добре, колко пари, то ти явно опира до финанси. Ти получавал ли си такива имейли? Ми, през години съм получавал 2-3 такива имейла, обаче те ми предлагат, те ми такова. Те ми искат някаква сума пари, разбираш. Ми 50 хиляди, 100 хиляди евро за една година. Което пак е... те ми казват... това е с включен мотор, с механик, с всичко? Абсолютно всичко плащаш 50 хиляди евро и цяла година... караш. Караш, имаш мотори, с тренировки, да, с всичко. Да. Което 50 хиляди евро
ти пак си на някаква далавера от цялата работа, защото ако принос тия 50 000 евро, ти можеш да си кажеш, добре, аз сега за кога да ги дам тия пари на отбори, като аз принос тия пари, мога сам да си взема мотор, да си ходя, да си плащам всичко. Обаче, в тия 50 000 евро, ти пак си на някаква далавера, защото ти плащаш някаква сума, обаче като те вземат вече, като караш, те, реално истинските разходи са, стават повече от 50 000 евро. И по този начин ти помага отбора, разбираш, ти заплащаш, да кажем, две трети или една трета от пълния разход за годината. Да, защото там реално ти това включва един мотор с механици, с планета, заплати, с тренировки, с да, заплати, бензини, с части, да, но... Не, те спането не ти го покриват, храната не ти я покриват обикновено. Покрият ти мотор, механик и право да се тъзаваш. Зависи от договора. Зависи от договора. Всяко, примерно, добре, ако примерно ти искаш да трябва да отидеш примерно в германски шампионат с твой си мотор, с твои финанси, смятал ли си колко горе-долу би ти струвало това нещо? Ами да, смятал съм го, даже в момента точно с това моят приятел, за който говорих по-рано от Алабама Тим. С него мислим да ходим на... Сега в август месец има един кръг в Германия, ADAC. Мислим да отидем за един кръг, обаче работа пак опира до... Колко пари? Не може да отидеш на едно такова състезание, аз да съм с... сегашния мотор, който е, той вече не е за тази работа. В смисъл, моят мотор не е много зле, ама не е за голямо състезание. В смисъл, той е на 200 часа, го обслужвам от дъжд на вятър, предницата ми е дроп. Трябва, примерно, ако искам да отида на това състезание, да имам нов мотор, най-малкото което е, да имам нов мотор, да имам някакъв без тунинг от магазина Чусунов. Добре, КТ. Защо тунинга не е ли много важен? Еми, важен е, ама... Според мен тунинга е мега важен. Укачването... Особено укачването. Укачването е по-важно от това колко ти върви мотора, по принцип. И добре ти с токов мотор? С токов мотор и кликовите... Нали знаете кликовите да. Там? Е така, е така. Нямам никаква идея какво се случва там. Ми добарам, аз карам, когато ми дадат. Цял живот съм карал това. Винаги съм се с чупени мотори. С тъпи предници. Никога не съм карал хуя борци. Карах, не знам какво е. Направен мотор, ти ще се родиш сигурно. Абсолютно, ще излетя в космоса направо. И това много хора го знаят и на тях не им харесва. Защото има хора, обикалят ход навънка, тренират. Идват тук и не им харесва това, което виждат. Аз съм с мотора на 200 часа, идвам от Айтос, най-тъпото трасе на света. И тия идват от Четоното и... И разстрел. Да, човек, в смисъл, това е смях. Просто а те идват с подготвени мотори? Да не ти казвам, подготвени, не подготвени, по два мотора, направени отгоре до долу. Един мотор, като се подготви стабилно, цената отива доста, става доста груба. Мисля, стига 50 бона. За укачване, да. Тунинг по мотора, степенчици, неща, грипове, кормила и то си... Дреболика, то се насъбира бая пари. Много, да. Да. Генерацийка, това нова мап, тук едно, един, два, три мапа. И то става нещо страшно. Преди няколко години бях гледал такъв един доста натопорчен крос. Само ми течаха лигите по него, той нямаше нещо, което да няма. При Илян Ле видях. Правиха го, не знам за кой, но кроса беше степенчици, специално гравирани, едни такива, с да моти захапат бутуша, по не знам улекотени, с какъв начин. Улекотени, титаниеви, някаква KYB предница, абе да си имаме. Каява, да. Да, каява предница. Човек всъщност беше, Олинс му слагаха. Уха. Да, Олинс му слагаха, отпред, отзад. Кроса беше гръм. Мисля, аз го гледах такъв... Като тая хузгварничка. Да, като тая хузгварничка. Аз е реално цял живот само с чупени мотори, стокови от магазина, всички с нови мотори, аз съм с най-тъпия мотор. Това винаги е било, винаги, абсолютно винаги. Добре, но те при мотокроса се сменя доста често. Много често. Мотори. Два мотора на година, минимум. Не можеш да си един, аз съм да си вървиш мотор... окача на нещо и да си прехвърлиш по нови места. Точно, аз съм с сегашния мотор е вече, това ма е втори сезон вече. Втори сезон? Да. А добре, да видим за мотора, ясно за... Колкото повече е тунинг, толкова по-лесно се кара, толкова повече напреч си, най-вероятно. По-лесно, всичко много по-лесно. Помага. Да, как се обслужва това нещо? Защото ние в миналия подкаст си говорихме за обслужване по-минал подкаст, но ние нищо не знаем за кросовете. В смисъл, кросовете това на мото часове ли се обслужват? Да. В смисъл, кое му се обслужва? Сменя се масло. Масло аз сменям много често, през две карания, даже някой път през едно каране. Колко литра събира?
специално Ямахата, моята Ямаха много малко събира, 650 мл масло. Демек по литър. Аз му слагам по 700. На 2 дена. Да мажи. 2 дена имаш предвид, две каране на 2 дена. Да, да. На 2 дена масло. Да, задължително. Колко пари е това масло, приема? Ми, аз си го взимам на стандартна цена, 41 литър. 41 литър? Да. Нещо такова, или 35, дена. Нещо такова, да. А какво друго се обслужва на този крос? Гумите, ясно, пристроят гумите. Гумите, между другото, са скъпички, не са вече, преди бяха по-евтини бяха преди. Сега са цели един комплект е 300 лева. 300 лева, това да. Са ефтини гуми? 300 лева без нещо, 280 лева. Колко време караш се на гуми? Оф, зависи. А сега ако, примерно, сега ако имам чувство на две гуми и отида на Перник и след загравката гумите вече са, да не ти кажам. За един ден колко гуми може да стопиш? Ми... И колко задни, колко предни да речем? Предната е малко по-бавна. Аре, на състезание задната... не бъде голната. На състезание се изхъбяват малко по-бавно, защото там е полято и държи. Ако е сухо и съм на тренировка, чисто нови гуми, направо. Имам се случай, слагам чисто нова гума и след загравката и няма един грайфер гумата. Буквално нито един грайфер. Ама нито един. Нито един грайфер, човек. Полято трасето. Като е полято, по-бавно се изхъбява. Да, ама това е само на стезанието се полива. На тренировките. А, на тренировки, ако дядо Господ го полее, иначе... Кой ще го полее? Те тестираш до ти поле на тренировката, оперник, то опишто. Човече, си има трасе, съоръжение. Ето това е нищо, оперник, ти ходиш там. Не. То е отстрани на пътя до Малбучин, то е нищо, охрастите. Да, да, буквално и ни спускане, и скачване, това е нищо, няма там. То охрастите. Е, ти едни... А, ти за това ходиш да тренираш, отвали, нали? Да, да. Тарикат? За това ходи. Защото те забожа полива и да, тънки гумите. Ти сухто да. Много и оттай си идваш тук да тренираш. Ме... Сега съм тук малко заградил поради други причини. Пече? Ама дойдох и да потренирам малко. Заградил си някоя пече? Ме и това го има. И това го има. Не едно. Не едно. А, брати, две, три. Да. Ай, край, изгоре, брат. Изгорях, сега ще ме чуят. Подкаста и ще има... Ама ти, я да си видя Инстаграм. Е, сега те приключиха вече. Има да като писи далеца на телефона. Да, да. Еми, забавно е. Значи имаш обслужване на масло, друго какво имаш като обслужване на мотора? Обслужване на амортисьори. Хубаво е да се сменя доста често маслото са такова. Обаче аз малко рядко ми я правя тази процедура. И бутало биела. Напрес... На колко мото часа? 30-40-50, хубаво я се смени, макар че моето бутало последно го смених. Когато го смених бяха минали 100 часа, нещо такова. Между 30 на 100? Да. Е, бах ти зора е видел този мотор. Иначе да. По книжка на 2-30 часа така ли? Даже по книжка той моя е с има приложение, направо се свързвам, там приложението пише пък направо на 12. На 12 мото да, часа не знам, бутало що пишете, и биела? Ама... Само бутало пише 12 часа. А бутало колко пари струва? Ми, примерно. 4 тактове, към 4-500 лева целият кит там. Бутало са сегменти. Да. Бас майката. Да, то не е толкова ефтино. Е, не е ефтино, това е на 12 та, часа. Аз си карай 600-ката. Е, не, чакай сега. Има предвид, че това е крос, той го караш състезателно. 12 часа са си бая време. 12 часа колко състезание не, с това? Две, три? Друго нещо е, че примерно аз на моето каране, аз моторите много ги турмозя, ама много. В смисъл, един мотор е много... зор вижда на моето каране. Всяко е някой, който не кара чак толкова, но някой любител може да си кара. Добре, обаче, 12 каране... часа, примерно. Чакай, той един мач ти е 35 минути. На една тренировка въртиш 2 часа. 2 мото часа. Тренировка? Да. А, добре, на едно състезание колко часа въртиш? Не, дай за един уикенд, който е петък, събота, неделя. И уикенд е събота и неделя кара. Само събота и неделя. Събота и неделя е... С тренировка, квалификация, каране и така нататък. Не са чак толкова, но към 2 часа съберат пак. Общо. Да, ама 2 часа. На зверско. Да. Да. Е, значи буквално на 5-6-7 състезания, по принцип, по книжка трябва да сменяш бутал. Да. На 5 състезания, приема. Колко състезания има в годината? 7, брате. България, 7. Ми, значи на половината, да кажем, ако трябва да си малко поддържи като хората. Малко си изкара годината. Да, той си изкара 2 години сигурно с него забудал. Ема, това е без тренировки. Това е без тренировки, добре. Защото тренировките са доста повече. Те са повече. Тренировките са доста. Трябва ли да се тренира много за да си добър? Да, много трябва да се тренира, не трябва да се спира.
Да караш тренировки на писти, преди да караш. Точно, и аз за това говоря, спреща за малко, а на мен доста често ми се налага да спирам без причина за по 1-2 месеца, 3 някакъв път. Като свърши сезона и от ноември до февруари съм в някакво плато и всяка година или без мотор, или някакви други причини, не карам човек. Хората не спират да блъскат, аз и да и само физическа правя. Това пречи, така ли? Ми, не е хубаво, в смисъл не е хубаво. Не е хубаво. Малко да... Малко така, 2-3 седмици да не си на мотора и почваш да... Излизаш от синхрон. Да, после трябва малко време да влезеш час. А за тренировките физическите, които правиш, какво правиш? На какво наблягаш? На издръжливост? Ами, най-вече на издръжливост, най-вече на кардиото, на тичането и след обед правя зала. Фитнесчи, клякания, лице опори, основни упражнения най-вече, обаче без физическа не става, най-вече тичане. Без тичане трябва много са тичане. Всеки ден ли тичаш? Ми почти. Почти всеки ден тичам. Час, час и половина. Някакъв път пък по-малко сега в тия жеги, например. Не тичам чак толкова много, защото е гадно. Някакъв път по... сега в жегите към 40 минути, 30 минути някакъв път. Зависи. Колко километра са това? Грубо. Половин час е 5 км. Сега за час остават към 10. Час и половина, 15 отидат. Зависи. Зимата като е, тичам много. Тичам повече. Час, час и половина, 2 часа някакъв път. Което е много гадно. Студеното е по-добре. Да, да, със сигурност. Минус 5, минус 10 градуса няма проблеми. Само че стане лежега да направя нещо страшно. Да, но и това е на състезание, може нещо лежега. Аз заради това цяло лято ходя да карам в 12-1 часа на обяд. За да свиква с жегата? Да. От най-голямата жега? Да, направя някакъв кошмар. То така трябва на тренировките, трябва ти е гадно на състезанието да си... На всички търсят сянките, човек ходят в 7-8 часа вечерта да тренират в хладното. Шматки. Аз ходя в най-голямата жега да бъдам. Да тренираш и каране и издържливо сферо. Ми да. Да. Като стане септември месец, като почнат състезанията, какво ще е? Първият мач е в 12 часа. 40 градуса. Има лойка, да. Има лойка. Целият са кредат сянки, мянки. Добре, да и де факто горе-долу ти имаш наблюдение какво излиза един уикенд, един сезон, примерно, финансово. С моите разходи, които са напълно свалени до всякакъв минимум, като не броим купуване на мотор, говорим разходи към 6-7 хиляди лева. Сезона? Да, което е супер малко. Това е... Няма друг такъв моторист, да харчи 6 хиляди лева за една година. Че няма да ги би. Да, няма такъв. Да, няма че такъв. Да ги бие. Няма такъв. И на мен е това ме цял живот в маняци. Почти без пари, смисъл. Да, смисъл, много е бюджетно. Много. Но не е хубаво, развиваш мизерия. Все от най-ефтиното, най-тъпото, всички други си купуват все от най-скъпото, от най-хубавото, най-яките екипи, най-хубавите каски, най-яките си... мотори. Да, предполагам, какво ти ще, това те сдухва и психически да, не е яко прави да... Прави кеф, като ги опукам, развиваш. Да, да, със сигурност се прави кеф да ги опукаш, но не, някакси, приема, е тъпо, ти заставаш на старт и от тебе гледаш, приема, 4-5 чисто нови ямахи с последното Олинс окачване. И в същото време гледаш как този мотор го кара най-голямата шматка, не знае скоростите, разбираш, и го затварям с по две обиколки. Да, и тогава ти става готино. Дори и те деца моите конкуренти, които сме тук в България, има 2-3, деца сме горе-долу на едно ниво. Те са какви по-подготвени мотори ли казвате? Всички с най-новите мотори, най-наточените, окачвания, всичко, което сетиш. Значи ти си единствения с... От малкото. Предизвиквам някои от моите конкуренти, те се знаят кои са, да дойде да завърти едно завойче на някой трасе с моята Ямаха. Само едно завойче. Това е твоята камера. Да, да завърти едно завойче с моя мотор, на моята Ямаха, да скачи. И ако направи с 3 секунди по-бавно обиколка от мене, му го подарявам. 3 секунди по-бавно от мен. Това си е предизвикателството отправено към... Подарявам си кой... мотора, лично го казвам. Само ви давам гаранция, че който се качи на този мотор, ще слезе след 100 метра и ще кай аз на мотор няма да се кача повече. Това да ще кай, това не е мотор. Не, това е това... смърт. Абсолютно вярно е. Чай тук да ти покажа Инстаграма малко, да събереш малко последователи от хората, които ще гледат. Така, е това е уипче. Няма ли някое видео? А, това е видео.
Това е старо клипче по принцип. Бам, мазен скръп. Бам, мазен уип. Какво е скръп и уип? Каква е разликата? Ме, скръп като правиш, летиш по-ниско и по... Имаш по-малко airtime, развиваш, летиш по-малко време и де-факто ти си по-бърз. Mm-hmm. А уипа е на уипа по-висок? Уипа е така за красота. Да са, за а скръба е да минеш много... Е, това ниско е и бързо. Ниско да. И бързо. Уха. Е, това е скръп. Това е скръп, да. Е, това е скръп. Е, това, много е, това е уип. Скръба ме кеф повече. А, имам доста клипчета на скръп. На мазен скръп. И ти реално още преди си излетял го буташ някак да, си надолу. Да, е лек. Това ли е... Демек се опитваш да паднеш преди си скочиш. Да, това ли е? Така ли се прави? Смисъл, мен така ми изглежда, че още преди си излетял, буташ целият мотор надолу. Да, да, точно. И му задаваш целият глас. Това се случва... Как се случва целият уип? Преди си скочил се случва целият уип. Ако говорим за истински уип на голям скок, не е скръп, трябва просто да се наклониш при да излетиш. А скръп? Накланяш се, ама ти смисъл трябва да си... Да имаш опит с качването, разбира. Е, да, ясно, да имаш да, няма как да не мога да скачаш и да, да, и да правиш скръп. Да, накланяш се леко така, първо да кажем искаш да завъртиш уип надясно. И преди излетиш леко трябва да тръгнеш наляво и в този момент да се наклониш надясно. И вече като излетиш и ти самата физика така е направена, че то става натурално, разбира, вече оттам само с гъста. Ама... Много е, как да ти кажа, много е трики. А скръба как го правиш? Това където... Почти изглежда все едно, че още от земята го излиташ така. Скръба, това е да летиш ниско. Да. Това е да летиш ниско. Как, и... как се случва това нещо? Смисъл, как... Ми, трябва, преди да заходиш към завоя, ти, реално то изглежда все едно, че прямо още преди излезеш от завоя, излизаш, още преди излезеш от скока излизаш така. Да, на, да. На така. Ти ще пада преди скока. Да, бе, именно. Как става това? Еми, това става, трябва много да го наведеш мотора още преди излизаш. И с краката най-вече става. С краката става. И трябва да се наклониш заедно с мотора. Защото има някои, дето скръба го правят много грешно. Е така, накланя го мотора, пък самият човек седи изправен. Седи прав, да. А трябва и ти да си наклоня заедно с мотора, разбираш. Ти лягаш, ти буквално лягаш, все едно падаш преди излитане. Да, смисъл, да, много е странно. Да, точно. Как с краката? В смисъл, буташ краката и някак... С краката, с колената най-вече и такъв точно презитиш, някакъв пресядаш. Ставаш, от прав ставаш седнал. Смисъл, от прав сядаш на седалката и по този начин се отбива удара и летиш ниско, сееш се. Летиш ниско и кацаш след малко. Ако си скочиш просто е така напред, нормално да си скочиш направо, ще кацнеш и летиш първо с половин секунда повече. И насякъде като скръбваш половин секунда, половин секунда, половин секунда, но, половин да, секунда. Газ през това време. Да, точно. И за една обиколка стават 5 секунди. Чай, пак да се върнем. Това, защото мен ми е супер интересно да го... Скръб, дай надолу ти покажа някой скръб. Е, тук има... Чай да ще ги превъртим. Ато това голяхме. Това е уип. Да, това е уип. Добре, е, тука... сега... е, това е скръп с една ръка между другото. Mm-hmm. Втория кадър. А последния кадър също е скръп. Е, тук. Так. Mm-hmm. Тук седиш отгоре. Да, това е различен вид скръп. Това е различен вид скръп. Виж сега втория кадър е тук. Хоп. Да. С една ръка лекичка такова. Задни гуми, предни гуми, тия неща ги водееш. Е, да, да. Те са... Само с пистов мотор не съм карал почти ни гаманяци. Камо ли пък на задна гума. Само един път, 2019 година. О, е това тръси, това стезание беше кал до ушите. Мръсна кал. Той е шкафовъзка мотора преди стезанието. Той е, защото... Ти гледам, че си караш така по свичър. Не го... Да, да, The Hoodie Rider. Да, това е някаква запазена твоя марка. Да. Не си типичен такъв с... мотокрос екипировките, а и с един свичър, че си караш постоянно. Да, това е много готино, защото... Да, я знам, нещо като мода така я вкарвам. Съм си направил с вечерче, такова да си карам. Mm-hmm. Место с традиционния екип. Ей, тук също правя скръп. Даже го има на slow motion, сега ще го видиш. Тук сега закачам бариерата и на същия това манш от последния ставам първи. О, ти изкриви, бе. И на завода след това паднах. Обаче го нямам на клип. Е, това е скръп. Mm-hmm. Да, да летиш ниско. Сееш сега, летиш ниско. Да. Опа, този клип е мазен. Хил кликър. А, правиш си някакви скил на мърца? Ей сега. Бам, нак-нак. Загравка при квалификацията. Е, това е худото иначе. Да, да.
Ride or Die. Удобни ли си ръкавици на Маков? Да, много са яки маняци. Маков ръкавичките са бруталс. Тук някакви салтенца разцъквам. Е, значи ти си готов за салта. Съм... Научил си го това тяло. Е, задното си го мога както си искам. Е така, без, без мотор. Ма и това време ще дойде, маняци. Имайте го в напредвид. Трикинг батка. Да, владееш силата. Така, дай да видим какво са ти питали твоите хора от Инстаграм. Дали с твоите или не. Сега ще видим. Само да видя. Къде са въпросите за теб? Чай сега. Май да съм ги свалил. Секунда само. Ще ги намеря. Защо не съм ги свалил? Много странно. Тогава аз мога да задавам още въпроси. Защото бих мога да откараме доста време. Не, бе, ето, аз се намерих. Тук сме. Така, какво мислиш за Хакан? Кой е Хакан? Хакан е един от основните ми конкуренти. Той е... Аре, влезнахме, стана скандал. Да. Хакан... Много рад мога да кажа за него. Приятел ми е... Приятелчета сме. Добър карач е, обаче аз съм различен вид състезател от него. Той е такъв силов карач повече. Смисъл? Какво ще значи силов карач? Ми, няма толкова много техника, не е такъв да прави уипове, скръбове, постоянно такъв да кара с лекота. Ми се е някакъв такъв силов карач. Джаска са, фърля са, издържлив. Не е толкова, например, аз като карам много пестеливо, разбираш, постоянно се пестя всяка капка енергия вътре в мен и карам супер такъв релакс, почивам си през цялото време. А той не е такъв, той е връз на газ без да връща, разбираш, не го интересува. Това не е разликата. По-скъп мотор ли кара, за да вкара може малко напрежение? Да, доста му е по-хубав мотора, макар и да е 250, може да е 450. И как карате в един клас? Ми, защото в България малко те стават работи. И как така? Защото в МХС едно има много малко хора, има 6-7 човека или нещо такова. И му караш 250 така? Класачите са отделно. Не, то си отделно. Класират на отделно, обаче караме заедно. Като примерно за байк и супер спорта. Да. Е, значи не сте конкуренция реално. Реално не сме, обаче ни пак се захапваме яко на всяко състезание. Тежки битки. Тежки битки. То това е при мотото го правят. Другото нещо при Хакан, дето не ми харесва, е, че сега, например, този първи полусезон имахме три състезания на Севлиево, Козар Белен и Троян. И трите от тия трасета на Хакан са му домашни трасета. Той живее наблизо и до трети, там са му... И три... Това са трите трасета, където главно тренира там. И се сме на някакви състезания, където той е ходил да тренира постоянно. Пък аз там, не само там, на което и да е състезание, аз ходя да карам от състезание на състезание. Всяка година такива при мен няма да... Примерно има състезание някъде, аз да ходя да тренирам там преди състезанието. И след това на състезанието като да съм подготвен. Няма такива работи при мен, от състезание на състезание. Тук не е като примерно в България, в случая в Плевен, не мога ходиш да тренираш и да искаш. Тук мога ходиш на всяка една писта, мога скоро си да тренираш, да. Когато си поискаш. Да, точно така. Те самите трасети са отворени, няма персонал там, няма линейки, няма... Да, някой има. Да, почти всички... На едно-две трасета не е така, почти всички трасета отиваш си и си караш свободно. Не... Свободно няма хора, изоставено, зарязано. Е, при мен е така, на Поро и на Етос, където аз тренирам, в област Бургас няма почти никакви състезатели, аз съм единственият състезател от област Бургас. И аз като ходя на тренировка никой няма, смисъл, аз съм си чисто сам. И добре падаш, чупиш и оставаш там. Аз съм с мои приятели. Не мога сам да си тренираш, трябва ти с персонал с тебе. Да, чисто сам никога, чисто сам, абсолютно сам. Добре, ако стане някаква по-сериозна контузия, на кола ти е газ? Да, и към това всеки път така е става. Това е много риско спорт. Да, на кола ти е газ към болници. Тия летежи и тия неща. Но. Трябва да имаш някакъв. Имал съм и тежки прибивания и нищо ми няма. Имал съм и леки падания и нещо ми става. Газ и шток. Да. Чувам се много пъти. Много пъти. Пусти и отток. Да. Как си тока постоянно? Ще ми разкажеш и... Ще ми е интересно да разкажеш за будките с Алекс 36. Будки или битки? По-скоро битки. Битки.
Да. Битките ми с Алекс 3.6, това ме връща малко обратно в 2015 година и 2014 също, ама най-вече 2015. Аз и Алекс 2015 година бяхме на всяко състезание първи, втори. На едно състезание аз съм първи, на другото той е първи. На другото състезание аз го бия, на другото той ме бие. И така, бяхме много, много големи конкуренти. И въпросната 2015 година, тогава бяхме, нали, 85 класа. И мръсна битка с точките сме нещо, с равни точки ли сме нещо такова. И на едно състезание, в събота след квалификацията, аз съм с първо време на квалификацията, доволен, татко доволен, не ми се е карал. И в събота вечерта след квалификацията отиваме да играем футбол там с сини приятели, там от мотокроса, които са. И аз заставам на врата нещо да пази и си чупих китката тогава. И в неделя пропуснах състезанието. И Алекс тогава стана първи. Аз само гледах, ни карах и де-факто той има дръпна тогава с 50 точки, което е... Вие знаете, това е много. Първият взима 25, вторият 22. Mm-hmm. При вас маят пак така. Има. И това са много точки. И ни тогава аз викам край тая година. Това са два манша. Да, 50 точки са много. Защото, примерно, на едно състезание, ако съм първи и двата манша, а Алекс е първи, а Алекс е втори и двата манша, де-факто го скъсявам с 6 точки. Да. И трябва да скъса 50 точки. И изтървах го това състезание, Алекс ма дръпна тогава с 50 точки. И стана време за следващото състезание, аз постоянно си бях първи. Той след това на едно състезание имаше повреда в мотора, нещо такова, и той ни завърши един манш, което малко ми помогна, 25 точки си му скъсих или нещо такова. Отделно бях първи. И на края на годината той се контузи нещо с къса връзки. Преди последното състезание той с къса връзки. И станах шампион тогава. И републикански, и източноевропейски. И обаче големи битки с Алекс. Той е много добър карач. Той се отказа, обаче добър е много. Много... Липса ли? Да, да, липса ми. Да. Като малък постоянно. Това нали е Алекс Чудимитров 3.6. Да, той е. Той ми писа, че ти е писал. Да. Той ми писа, че ти е писал. А, ти си подготвен за тия въпроси. Не, е, не съм. Хора, напред така. Тук трябва да е скандала и изненадата. Тук трябва да е. Така. Та поздрави на Алекс Чудимитров 3.6. Ело, аз табляга е Алекс. Ако може към ти, с този въпрос ще го оставим за друг подкаст. Така. Въпросът ми е за клапаните. Каква е разликата между стоманените и титаниевите? Това пак ли към мен? Ми, не знам, сигурно към тебе, защото те при кроса има ли аз нямам никаква идея това какво е дори. Ще го оставим в следващ подкаст в Тити. В Хед Клиник ще ги обясним. В Хед Клиник. Ей, давай, мога да правим в Хед Клиник епизод. Там знаеш какво е, ако човек температурата е денонощно, целогодишно, 25 градуса. Супер, тук е много топ. Така. Това въпрос към Тити, даже ще си го спеста. Да, така. Знаеш ли кой е Даниел Озунов? Да, знам. Дани ми е един от най-добрите приятели като малък. Той сигурно той го е написал. Да, той го е написал. Това е, той това е сигурно човек, който ме е спамил. Той е един от маняците, които ми е от детството така един от най-добрите ми приятели. Много, много, много били сме правили като малки. Много, много били, нашите после ме бият. Интересен въпрос тук. Ако имаше бюджет от 40 000 лева на година, къде се виждаш в момента? Ако имам бюджет от 40 000 лева на година, пак не е чак толкова много. Обаче се виждам много по-напред. В смисъл, това е рязко, драстично е така от раз, без... Просто е така от раз и ще излетя доста. Доста ще излетя. Доста. Така. Доста. Да кажеш малко за бащите в мотокроса. Да бащите в мотокроса, моя баща, например, той не е добре с главата. Той не е добре с главата заради мен. Заради мен и моята кариера най-вече, защото много стрес. Много се преценяват и татко ме е виждал много пъти като малък в тежки изключвания на токове, тоци. Да, представям си какво и... това за един баща да видиш така. Да, и в момента... Си, да видиш си, да си как ще режим на ток. Как се разцепва да, и вече... на парчета лети. Да, и вече са толкова много години. И аз това и на него му го правам.
Той е станал някакъв параноик, разбираш, постоянно само си мисли как нещо лошо ще стане и как ти сега излезна да карам и нещо ще стане и ще падна и ще такова. А те, ти кеф нещо стреса, е, не? Да, аз още не ми пука, аз още нямам идея. Той е само някакви лоши работи и това много ме ядосва. Защото го е страх да не са повторят всички човек, работи. Човек, аз като тим менеджер на моя отбор, всички близки по този начин се притесняват, ох сега, ох, така, спокойно той два дена тук е на квалификация и тренировки за този момент. Да. Само една и яко реал. Да. Ама те не могат да го разберат. Няма как нещо. Да. Откъде са ти най-добрите приятелства? Моля? Откъде са ти най-добрите приятелства? Най-добрите ми приятелства, разбира се, че са от мотокроса, няма откъде другия. Са и мотокрос трасетата, където съм ходил, съм обикалял. Аз съм ходил на доста трасета и познавам супер много хора и супер много хора ме познават от тази сфера. И най-добрите хора, които съм срещал, са били именно на мотокрос пистата. А кой те дига като паднеш? Като падна, ма дига винаги моя брат, моя по-голям батко. Той е... Винаги с тебе? Да. Той винаги е, той е човека, който ме контролира и ме държи изкъсо за всяко нещо. А... И без него съм погубен и загубен и загинал и всякакъв. Колко по-голям от тебе? Той е 8-5, аз съм 2-2. Мале, ти си 2-2. Да, да, малък съм. Ако ти кажа, че това е въпрос от момиче и кой те вдига като паднеш? Така му е да ми го дигне. Това ще го махнем. Не, ще я махам. Всичко си остава. Така. Как не се замисляш, какви могат да бъдат последствия, ако паднеш? Какво се замислям? Аз съм ги преживявал последствията 1 000 000 пъти и са се повтарали едни същи неща от начало и от начало. Просто се гледам да се пазя колкото мое и да си правя кефа колкото мое и да мисля малко с главата, което не ми е много силна черта в мен. И... Аз знам какъв е риска, знам какъв е риска и знам кому е да стане, ама мен това не ме интересува особено. Така, защо според тебе КТМ е най-доброто и като си вземеш имахата да я пуснеш на giveaway, пише същия човек, ма защо КТМ е най-доброто? За мен КТМ е Хусгварната и Газ-Газ, което е... Това е КТМ и трите марки да. Са КТМ. Хусгварната обаче ма кефи най-много. КТМ е най-добрият мотор за стезания и за стезатели такива като мен. Примерно, защото сега Ямахта, другите мотори, те като излезат от магазина им трябва качване, аспух, там разни други чоркалъци, такива неща. А КТМ-а той си излиза фабрично от магазина, силен, вози хубаво, всичко му е хубаво и готов за състезание още като си го купиш. Да, разбираш? Виждам, че газ-газ те даже ти с white power, мисля, да. Че е. Да, е, това е разликата между КТМ-а и аз по принцип по-голямата част от моята кариера съм бил с КТМ, обаче тук от няколко години съм мотан, съм мотан с разни други марки, дето не ми харесват и... А добре, по-скъпи ли са? КТМ е по-скъп, да. Ако вземеш КТМ, ще им подариш ли Ямахата? Да. Това моторнище го видя, моя. Често обещано е. Да, аз ще имам записано. Да си карам гората, 450-ка, перфектно ще ви дойде. Значи, ако вземеш КТМ, аз ще следя в Инстаграм. Добре. Идвам с буса и ти пребирам Ямахата. Добре, добре, али, имаме го на запис, казвал съм. Да, значи търсиме спонсори, за да мога да си купи КТМ, аз да имам Ямаха. Ще ти сложа една табелка на врата и ще те пусна по... Човек, значи, нали разбрахте, търсиме спонсори, бутона в YouTube Thanks, събираме пари, купуваме му КТМ и аз карам Ямаха и вие получавате и влогове от гората и на писта. Как пада ми си топ газ ферта. Ток. Топ оферта, да. Като няма ток, няма да има лук. Камерата ще работи, бе. Всичко ще е точно. Така. Кой ще да те бие на Троян за малко първия манш с 125? Чак да е щял на Мълди. Аз на Троян това стезание просто гледах завърша, защото не тръгнах добре, очила останах рано без очила и като цяло не се чувствах много добре. Ма чак за малко да ме е бил, ай малко по-сериозно. Кой е той? Едно пишлеменци. Кой? Иначе, да, газ лапито, ама не мой си мери пишката с батко си. Как се казва? Все още. Дани Цанков се казва. Ето кой е камерата. Дани Цанков се казва и трябва още много хляб да изяде докато стигне батко си. И мога ти кажа само, че на Троян и двата манша мега еляк. Мега еляк на 20% си карах, ама не завърших много напред, ама такива кални стезания не ги броя за стезания аз. Така,
Какъв ще е следващия мотор и на кои състезания мислиш да ходиш? На всички, кой ще е следващия мотор? КТМ? КТМ, разбира се, ама другата част е малко по-трудна, тая с плащането. Там е малко по-трудно, иначе КТМ за винаги. Така, тук някакви въпроси, които ги обсъдихме. Еха, имаш фенка. Ви казвам името. Аргня. Не. Така, какво е мотокроса в България? Има ли реализация? Има ли? Като човек занимаваш се толкова време с мотокрос? Ми, реализацията най-вече всичко тук главно се прави повече за слава. Ако имаш спонсори, които да са те, това ти е да ти се покрият просто разходите и реално да караш безплатно. За да изкарваш вече пари от спорт, това е, трябва да се ходи в Америка направо. Направо в Америка трябва да се ходи или някъде другаде навънка, обаче България много трудно се вадят пари от мотокрос. А трудно ли са спонсори? Трудно ли се намират спонсори? Трудно се намират спонсори, да. Много трудно се намират спонсори или се намират някакви, де не помагат с почти нищо, пък искат обратно двойно възнаграждение, което някак да стане. И слаба е работата с спонсорите, но... И тук е да благодарим на Линсен Мото, защото да, те подкрепят и сте спонсори. Те ми помагат, да, вече втора година, много им благодаря. Помагат ми с доста работи за напред, все повече почваме да се развиваме и така. Тази маска добри въпроси задава. Съжаляваш ли, че си зафърнал с това в спорт? Не, разбира се, че не съжалявам. Обаче, сега имал съм някакви такива моменти в живота си, дето не съм искал да го правя. Мислил съм си други работи, искал съм да не карам вече. Всяки такива работи, няма смисъл, няма пари, няма това, няма нова. Обаче, това е, weed bitches and motocross forever, няма. Един човек, ще спра да кара мотори, хубаво. И ко ще стане оттам? Нищо няма да стане. 20 години съм се трудил и така да запря с лека ръка и да стана продавач на бургери в Макдоналдс. Са работиш ли нещо? Не. Само карам мотори по цял ден и това е. ЛБМ. Добре, че имаш спонсор. Да. Може да си го позволиш. Добре. Значи живот си живее, човек. А, чак живот. Е, аз не мога да карам по цял ден. Не можеш, да. Да. Ако можеш да карам, ще аз съм много щастлив. Така че не си обяснявай по това, да, си, защото аз приемам в момента, не мога да си позволя да карам по цял ден. И да оценявам малките работи в живота и големите. With bitches and motorbikes. Точно така, маняци. Да се знае. Така. Благодарен спорт ли е мотокрос? Не, въобще. Това е най-неблагодарният спорт на планетата Земя. Мотокрос е загуба на пари, на здраве и на много работа. Това е като дрогата, човек. Сигурно си закачен на хероин. И ти ставаш без една стинка и мега неблагодарните работи. Същото нещо е, това си е болест. Тази маска обаче май ти е позната. Защо мислиш, че се отказваш от мотокроса? Ми, при малко казах, искам да се откавам. Не веднъж, много пъти съм искал да се откавам. Поради нямане на пари и... Като правиш едно нещо много време, един същ ден го се повтаря 1 000 000 пъти вече. Тренировки, нямане на пари, нямане, никъде не ходиш, нищо не правиш, само тренираш. И караш мотори, падаш, прибиваш се, контузи, но никой не му пука за тебе. Малко, ама няма, мотокрос си е завинаги. Което и да стане, аз от мотора няма слеза никога и на 60 години да стана, пак ще правя чупки си надолу главата. Кой ще е след живот и здраве след 2 години, кой ще е механик? След 2 години кой ще ми е механик? Да, това е въпрос. Аз сетих това маняк, кой бе написал. Как след 2 години е маняк? Дай си една година, нали ти ми беше писал след една година, че ми ставаш механик. И много мой човек от Козар Белени, офенче. Айде купете ми един мотор да бие Майкъл, че стая Ямаха няма да стигне до никъде. Той с тая Ямаха за малко да вземе дървото и сега на Триан.
ама абсолютно на квалификация. А тук пак има някакви закани. Не, Майкъл е... Майкъл Иванов. Майкъл си е печага. Печага, а Майкъл е, ако гледаш... Гледа. Подкаста. Гледа. Гледа ли го? Гледа. Заповядай в подкаста, официално те каним. Заповядай да си говорим за Моткрос. Майкъл чу за малко да вземе дървото на Троян в събота на квалификацията, ама и в неделя от някои други хора на състезанието, ама ще го видим. Сега, като мине лятото, да много се е подготвил и да не се излага, да не стане някой фал. Така. Къде тук има много въпроси от същия този с механика. Как се става шампион? Ти разказа горе-долу как се протекло при тебе. С много труд. Всяко състезание ли е предизвикателство? Да, всяко състезание е много голямо предизвикателство и всяка неделна сутрин, която се събудя в кемпера в 8 часа и направо си викам, леле, какво ме чака днеска? Мале, днес какво ме чака? Не искам да съм тук, искам това да свърши да си хова. Не искам да съм тук, мразя го това нещо. А къде ти е най-хубаво да отидеш на състезание? Най-хубаво ми е да отида на състезание на моето домашно трасе в Порой, обаче там всяка година това състезание го отменят поради незнайни причини и всички състезания, на които ходя, са все на все домашни трасета на мои конкуренти. Обаче на мен това не ме бърка. А защото... искаш да отидеш и им покажеш на твоето домашно трасе? Да, на моите домашни трасета... Точно, на моите домашни трасета няма нито едно състезание. Все ходим по техните трасета и ги правя матахари на техните трасета, дето са зубрили и са папагалили. Сумати време. Ще се пускаш и на световно до другата година? На световно бих се пуснал още тази година, ако имах възможността, ама за сега нямам. Тъй, че ако излезе възможност, там са маняци първи. Първи. Много поздрави от бъдещия механик. Мерси, бъдещ механик, зимата. Да. Тони Милчев. Същия. Смяташ, че направиш собствена писта, смяташ, ти каза. Да. Много респект към тебе. Как си избера гума? Нула респект или много респект? Много. А, много. Много. Как си избере гума за моткроса? Няколко да ги избираш. Ако е чисто нова, слагай, братле. Ако не е, намери някой дете. Дете става. Да, от има някакви грепери. Да. Каза го човека, който ги бие с мотора. Който... С най-тъпите гуми. Имал хубаво съм на състезание, дед въобще не съм с нови гуми. Пак с резултата е същия маняци. Тъй, че трябва е така да се прави. Не, гуми, не. Муми, други работи. Това са извинения. WBM Team. WBM Team. Whips, Bitches and Motocross Forever. Да, ще има ли мърч? Май... Да, какъв? Ще има, обаче ми дайте малко време с това мърч. Още не знам. Може как. Караш пари от мърч. Искам и по 100 лева за свичър. Е, ти как 100 лева, ти го цикаш. Толкова е 100 лева, никой няма си го купи. Що вече един свичър е 45 лева и брандиране не, още 25-30. По този начин, правейки мърч, приемо с свичър, някой купувайки си твой свичър, първо че ще носи твоя свичър, второ да, че ще подкрепи по този начин с точно. Финанс. Точно, аз това мисля да правя обаче са още... Са не 100 лева, ама нещо, нали... Това ме е идеята. Да ти остане нещо към го направя да е както трябва, не е... Да. Вкарай ама работя по този въпрос, да. Да, работя по този въпрос. Поздрави от Пайнера. Пайнера най-лудия маняк, 259. Как знаеш всички, ти имаш 10 верни фера и те с тебе спамат. Аз сутринта като стана гледам 10 човек са ми го пратили това. Да, 10, виж как познах. Така. Кои са били най-трудните моменти в спорта? Най-трудните моменти са ми били именно точно като съм по време на марш на някакво състезание и вече са минали 10 минути и аз нещо не съм се натренирал добре при състезанието и съм изморен още на четвъртата обиколка, пък имам да правя още много и няма връщане на гъста, развиваш, продължавам и някой път ми става лошо, някой път ми става студено, пък вънка е 50 градуса. Не се връща гъста. Гъста не се връща. И един последен въпрос. Карал ли си фуковит на трасето? Фуковит на трасето съм карал като много малък. И мисля, че последно 2009 година. Аз тогава съм бил начинаещ. Ето аз тогава ма идвах на фуковит. Да, аз мисля, че като каза за тази кал, аз мисля, че точно тогава бях там. Да, точно не тогава съм идвал 2009. Не мога да карам в тази кал и нашите не ме пуснаха даже май. Точно 2009 съм идвал на фуковит. Сега да. Спомня като сета, защото 2008 имах бал, 2009 съм бил на Лукови, да, точно така. Добре.
Луковите, между другото, на Луковит смятам скоро да отида да направя някоя тренировка там, защото на Луковит трасето е много хубаво. И аз там не съм ходил от много малък. На Луковит имаше и републикански състезания преди, сега що няма. Има 7 състезания, от които на някои трасета се повтарят. Има по 2 състезания на едно. Сега няма на Луковит, така ли? Не, от тогава не е имало, от 2009. Еба си, що? Тогава не е лошо. Как ще е лошо? Трасето е... В смисъл, изглежда ми ще ми хубаво. Трасето е хубаво. Наистина, трасето е хубаво. Аз да кажа за някои трасе, че е хубаво, това е много рядко. Аз... А кой избира на кои трасета да са състезанията? Еми... Федерацията? Да, да. Е, като дойде Иво Цветанов или Богдан Николов на подкаста при вас. Кажи, да, точно така им кажи. Що имате 5 състезания в годината е, по мотокрос? И що не правите състезания на Луковит, на Елена, на Хасково? Могат да изборят още 10 града, дето има състезания, аз вече няма. Те са само 5, така ли? 7. А, 7. 7, което е... И един въпрос от мен, аз от дърт мотокросист съм чувал, че ако искаш да се състезател по мотокрос, е хубаво по-бързичко да си направиш дете, защото после малко става невъзможно от мотокроса, от ударите там отдолу по... А, не, не. Това не е вярно. Даже аз съм останал с другото впечатление, че някой като му се роди дете и край, той вече е свършил, пишете го, той не е спортист вече, той е женен, това мала деца. Пък, къде ги гледам тия големи спортисти навън, където карат, всичките са с деца, даже са в върха на силите си, точно като са, като имат деца, като имат жена, са вече семейни хората. А тук в България сме още старото мислене. Имаш ли дете, си издухан, не става нищо от тебе. Не, аз имах преди, че мотокрос ударите от мотокрос отдолу по луна работа, там пречат да репродуктивността. Да. Не, не. И моте пребът. Няма такива проблеми. Не, въобще. Стимуланти? Стимуланти, химия. Аз съм сигурен, че има състезатели в нашия мотокрос, които взимат химия. Даже аз преди малко говорих за един от него. Той е на химия, аз съм сигурен. Даже това нещо го знам. На каква химия? Той всякото го е подкаст, и ще кае тост, къде знае. Знам, брат. Ай, сега пак скандали. Нищо е, няма те издам, брат. Ръкавици, бомби. Нищо е, няма те издам, брат. Карай си на химия, аз пак ще дъра, няма проблеми. Той си знае. Ама, какъв смисъл? Химия, стимуланти за издържливост, не знам аз. Не съм чак толкова. Има витамини, има... Е, това не е химия. Говорим да, това не е тежка химия, която... Да. Примерно химия за издържливост било, за въздух, примерно би било клембутерол. Това е химия. Клембутерол, това е най... Това не е химия. Най от аптеката, най-бейсик... Най-бейсик химията. Да, да, за 3 лея. Виждал съм туристи, дето идва и ми казва, ай, жужак, айде изпим пълно хапче преди маше. Клембутерол ли? Да. Това малко ти е бал майката на организма. Сега за друга химия не съм чувал, ама... Ние знаеш какво сме правили? В големия спорт всички са на химия. Е, вие пиете G-Fuel. G-Fuel е витамин комплекс. Това не е нищо. Примерно пробвахме с капки за нос с ксилометазолин. И какво дишаш повече? Дишаш много по-леко. Аз имам проблеми с носа и съм на ксилометазолин всеки ден. Саша Везда в неговите обувки. Чакай, ама някакъв, аз съм на ксилометазолин всеки ден. Вярно е, че аз съм на капка за нос по цял ден. Не може. По цял ден, аз иначе не издържам. От пухчетата, алергии, то ми се разказват. Аз съм на алергия и на капки за нос по цял ден, като на кола. Вече не ми действа. Това е разбито вече. Сума ти време и слагам капки всеки божи ден. Аз за това и казвам на моите, който слага капки преди състезанието, не е много взема квалификация, 2-3 пъти за уикенда. Само толкова. Обаче всички са доволни. Защото дишат много по-леко. Слагаш ти капки и си слагаш лепенчица, е тук има една. Да, да си отваря. Ама работи. Работи, не е забранено. Да. Ема това не е химия. Абе, че, да, ама ти помага, разбираш ли? Примерно да, дигат по една-две обиколки. Помага. Аз, и не е химия. Аз не знам какво е това, но един приятел, като тренирах кикбокс преди време, ми даде някакви хапчета, човек. 2 часа ти се потиш като живот. Ти не спираш, ти не се мориш и грам. Нямаш грам мора. Ти блъскаш, удръж, бият, как ти чепно, ти искат някаква така джиш, вземи си на вас, си озверял. И по 2 часа буташ там, описти, няма как че се грам на умора да уседиш. После си труп. Обаче, не знам какво пих, тогава на... някакви хапчета. На това на някакви хапчета е. Пих, то ти направо си като изрод. Някакво те бутне. Ако има такова нещо, си са хората
действат. В смисъл, веднъж съм взимал такова и почва да взех. Примиторите е опасно, защото ако се разтрепериш, ударвите, не е на добре. И се може да ти повреди. Клемботероз и дигаш кръв, дигаш си пулса жестоко. Ритъма на сърцето си е баба майката. Добре, аз може би имам предвид. Ние го наричам химия, но те са доста по-такия леки, като капките за нос. Да. И витамин комплекси. Това не е. Е, витамин пак, соли, аз не го спирам витамини да пия и други добавки, не спирам да пия. Макар, че някакъв път ги забравя, ама гледам да. И ти си на химия, на хапки за нос? На, о, това ме, тази химия не съм я спирал от вече втора година май. Еми, добре. Стана много хубав подкаст, не забравяйте да цъкнете камбанката, да се абонирате и да ми подкрепите, ако решите по някакъв начин с текст, бутони и така нататък. С мембършип, папа, с мембършип ще имате и бонус, ще гледате епизодите първи. Та, да. Те, и ако не могат да скачат, само бича си и моткрос. Да, да, без липс. Без липс, само бича си и моткрос. Мога карате баба. Но важен инстаграм профил да върви. Та, така. Чао. Ай, маняк, чуваме се. Ти не си записвали? Записвах, бе. Нищо, ще го направим от начало, ако. Това ти добре. Да, бе, спря. Дейч, яко.